практическо му казваш. Аз не знам да се видя. Тук се вижда как Минко свещенодейства. Имаш един номер от Стара Загора, Верия, че ще занимавам се с богоугодни дела. Да. На конца стигнати можеш два. Аз според бръвката... Не да взема аз да не видя. Добре, бе. Дема снима. Това е ти кръста. Иван също да как е снимал такова с пияни, единия спи, другия прави тъй. И бач планем писал долу. Иванчо, много си го напил този бар. Има бакари на тя имаш на висел долу. Той пак не разбрал, само 30 ще ми се. Той разбрах, че варианта си ги направи. Къртила няма да плаща, не съм стоян. Аз Аз най-калпа бях от всички. Най-загубения бях и изкарах. И аз те бях. Остей. Шатора колко мачкаш и пак се го прави пак. Цилово човека там. Там самостоятелно. И там стана човек, нали? И там стана, да. И в затвора... И в затвора попаднал на хора и станал човек, нали те беше? Там нещо според. Ай, добро. Но то... На репортера де му избирата? Какво сме да избира? Това има червена бира. Аз някой е много сигурно. Да вземе малко една смена да изкараш комока нощна смена. Голяка и после се реши да учиш много. Реално. И виж сега, техниката на Ардени. Техниката на Ардени ли снимаш? Няма и пипер майка на стара. Да станеш шофьор. Трябва да взема тези пиперки, да слагаме и пиперец. Да става или да пробваме какво става? Няма той най-много пламен да обиде. С нея може да бъдеш началник, смяна са. Какво ти да учиш, че ще оставиш още Първо се почва... Картофи от каулин ли? Картофи от каулин на 6-10. Вчера ли? Ще запалите изгоря, май. Много силно му дори. Устрах ме, да. Не, бе. Точно по рецепта. Точно. Яс, сега. Минко, къде това е жезъла? Жезъла за отваряне на скарата. Как са нещата? Накъсаха се. Няма на видите, чакай да видите се вземат. И сега кой ще го еде той нещо? Роско! Крилцата бързо! Има вълча салата! Моторе, правим, това е краца, бе. Ел? Паднало. Дед ги сложи, без да е загрела скарата, виж пуста. Виж, синото как се отлепя. Слушкото няма грижи. Котенце. Много пахне. Tu sono le pinuccio. Demo. Tu parli? Да го застъпя да не бяга човеня. Това е нещо. Дали? Българ. Стават ли? Или да ги хвърляме? А? Ще питаш.
Да, не жми. Ау! Май трябва още да се пикат. Не, добре се става. Жми си. Принципно точно не трябва. Не знам, че става да се суровява. Не. Какво бе? И че не е толен да. Много лошо. На мен не сака. Ще няма майка си. И че на мене ми сака, ама хода. Извинявам се, ходя на таблета, ама по-голяма нужда, ние на другия пък му закал. Колко правим. Сега ще му отроите, свършим яденето, мисля да ям преди. Трябваше първо да върша допита, тогава да бутам тук с тези ръце. За как е направо? По-голяма Да вкусност. стане по-сладко. Колко ти бе? Не. Ще чакаш, ако не бягай там в трънките. Бягай долу майре. Е там на Маркуча. Горе на Маркуча вари, дето вари водата. Майка ти. Там акай. Как да е? Тата отдана за кава с роско в нас. Да, За туалетната ли? так му аз той си мисля. И да играем там в нас. Той сега Чичо и Минко и той там. Дядо Иван там, ти чакаш да... Чичо и Минко там маса научи да акай той на клекало. Това да че се скреми. Мисля, като и... Няма сланина. То сос не може да го налием после от това. Може. Не, Аз трябваше, докато го обръщам да изполювам, ама... Много топло. Не, Ласка ти прилича на бутуш. Ласка, ще ти прилича на бутуш. Прилича. Ти прилича на жаба. Много е да ти капнем. Да го оближиш, нали? Здесь не мога ги майна. Бая солено че е това. Ани, как може да не пишеш толкова колко материал пък? Кочката виж. С тревичката за салатка. Няма. Пъти специални. Най-хубавото. Много са вкусно. Пробвайте да ги отлепиш, аз бутнах, ама не може. Нещо са зоряте. Тата ти за кава на нас. Наистина. И аз сега да имам крайния резултат, за какво става въпрос. Тати, за кава на нас да ям. Да видим сега крайния резултат. Къде и да ядеш? Ето. Не, крайният резултат ще го видим после. Да ще остане нещо пите скокали. Карначета, ако искате да... Тати, за кава на нас да ям. Сега задръжте малко, вече правим и това. На мен ще се даде. А? На него му се трябва. Шашлъци. Да. Шашлъци ли това? Айде снимай това. Картофелъци, бе. Айде за Бойко Борисов. На Бойко Борисов, комперите. На Бойко Борисов. На него ли ще ги да речеш тя? Да. Йоне, това е да напълниш от тъмър, или има още готови? Ще има ли още някой друг шиш? Ще има за още един. Да. Али две, бе. Две. Крилата ще свършат. Правете с клишурация. На китаец. Чакаш ли, бе? Те забравиха где чакат. Сядай сега. Чакай. Там Туалетна хартия за кухня. Какво пак да кремена майка е? Какво мърмориш за нея? Абе, много хубав оцет взе, много ароматен, ама много скъп. 4 и нещо. Оцета. Прециозно са казва.
Италиански. Добре ли, дай да го питаме него. Нали по една чаша ли? Тя каза, ще ми напълни от него. А? Ще ми даде една бутилка подарък. Но аз мисля носиш. Не. Как ще пиш от сет пак ти? Че да не много хубаво, как? Хубаво, за салатата само. Много хубав сладък вкус има. Чай да си опъна малко така студено. Дръпни си. Туто... Точно тогава пък си сложи ръката. Ей! Нали да си вземе? Едно дерон